Старт на 99, това е Master League епизод 3. Този епизод отново ще се извиня на два пъти. Да. Защото миналия епизод на Master League-та, нали, трябваше да играе срещу Reading. Да, срещу Reading беше. Но тъпия ми Фабс бе записал само 30 секунди от клипа. А другото беше пълна загуба на време и просто клипа не бе целия, дори гласа не ми се чуваше изобщо гласа. Но сега може би си го оправих, да дано ме чувате. Другото, за което ще се извиня, ако клипа шуми. Така, сега да предложим първо на някой футболист. Искам Стивен Джерард много. Много искам Стивен Джерард да дойде през Челси, но да видим дали това ще стане. Така. Играем също Галатасарай или нещо подобно. Тодор не ми говори нищо. Добре, Мартин Петров ще почине този матч. Виктор Мозес ще е на резервната скамейка, случай, че на Торис или нещо подобно. Така че, започваме. О, чакайте, този отбор Галатасарай играе срещу Манчестър Юнайтед, май... да, май Шампионска лига играе. И... Юнайтед победиха. Не се лъжа. Ще го... признал съм Галатасарай, дано да го произнесе правилно. Това е първият матч от Шампионска лига, тази Мастър лига, както знаете. Ебое. Та, дори гласа да не ми се, да не се чува мой глас в този клип, клипа ще бъде качен, защото ако не е качен клипа, много ще закъснея с... не ще закъснея, ще се провали изобщо с цялата Мастър лига. Възможно за Галатасарай. Сега центриране и там добре избита топка в житата на Челси, след това футболист на Галатасарай не можа да въведе топката. Възможно сега пазва Торес и Торес стреля и за малко Фернан Торес да добре жи гол. Се получи. Само мен да пина. Да пина кола, защото съм много жаден. И така. Хубава възможност за Челси, но бе Пеплияна. Торес. Торес за Оскар. Какъв пас на Фернандо Торес пък сега? Оскар 1-0 за Челси. Прекрасно изпълнение на Оскар и невероятен пас на Фернандо Торес. 12-та минута. Челси открива резултата 1-0. И ще пасат на Фернандо Торес. И никакви проблеми за Оскар да довърши атаката на Челси. Прекрасно изпълнение на бразилеца. Ако не се лъже, Оскар е бразилец. Получих коментар на този гол, който качих в наша регистрация с Оскар, с Станишна Нойца. Брато, от кой отбор си го купил? Ами, не съм го купил от никъде, от никой отбор, защото Оскар си е в Челси поради проста причина, че съм с мод на тренера, Бумот 1. Супер як мод. Та от никъде не е купуван, иначе... ох, тук сгреших. Иначе Оскар... не знам къде играеше, не помня. Но ако си спомня, ще проверя в Wikipedia. Ако си спомня, ще ти пиша на лъса. Ще пиша на лъса на потребителя, който ме питаше, защото не помня името на потребителя. Истина на Шико, много не точен. Да, ще ти пиша на лъса, ако гледаш този клип. Ще ти пиша на лъса от кой отбор е играл Оскар. Сутенсир, но това... как се изразя? Просто изтегли мода и си готов. Много лесна инсталацията. О, какъв шанс тук за Оскар. Много е лесна инсталацията. DLC, крак копираш. Кобеш долада, кит сервер. Лесна е. Така че
ще оставя линк в описанието на клипа. Сега се върнем на мача. За мода, не? Линк в описанието на клипа за мода ще оставя. Центриране, но... Муслера лови топката. Но вярвам, че всички ще изтеглили бомот едно. Но все пак ще го оставя в описанието линка. Тери. Мата. Възможност за Оскар сега отново. Оскар спасяване този път на вратаря. Ако шуми клипа, много съжалявам. Оскар. Оф, тук Торес. Много тук избързах да стрелям сега. Възможност. Оскар. Неточен паса. Просто топът не стигна до Фернан Торес. И това е краят на първата част. 1-0 за Челси. 12-та минута. Оскар откри резултата. Ще на бум от 2. Ще се питам да завършам
Master Лигата преди мода да излезе. Сега Азарт. Нека да опитаме още един път това ново център. Не. Не мога вярвам, че тук не стана. Сега Торес. Няма да успа тук. Това центрина явно става само някой път. Марш се научи как да го използвам. Така, сега Лампард. Губи топката от ЕБОЕ. Те бяха съдбойници в Арсенал, но сега са от различни отбори. Кол. Оскар. Торес. Изтърна Фернандо Торес. О, каква града! Невероятен изтърна Торес. Невероятна града обаче. Лампард. Точен пас на Лампард, Мата. Хубав мейстрел, какъв гол! Невероятен изстрел на Хуан Мата и невероятен гол. Шут, какъв беше той изстрел, беше фалс футър, ца я, натискате и се получава. Или ца и копчето, с което бит към вратата. И става работа, но ца я за повечето случаи, защото ако не сте барали контролите на играта, ще ви е със А. Хубав гол на Мата, не сте невероятно изпълнение. Вижте, и то с левия крак, никакъв шанс за вратаря. Не знам защо, но само 30 секунди засне фрапса от клипа. И аз изобщо не бях забелязал, че тук в апасетата ги няма и... Снимах си епизода и заобщо приличах на някакъв идиот, говорих си сам. Да. Как се да е, Челси победи Галатасарай с 0-3. Другите резултати от групата. Галатасарай, Челси вече знаете, Борусия някакви си там победиха. Мале, не си знам изобщо имената на... група А. Виждате Фенербахче, Манчестър Юнайтед 2-4 за Манчестър Юнайтед, Шалке 0-4 също, Копенхаген 2-0 за Шалке 0-4, Валенсия също, Ювентус 0-1 за Ювентус, Селтик загубиха от Сливен. Какво? Сливен? Не му вярвам. Борусия Дортмунд, Манчестър Сити 1-0 за Манчестър Сити, Удинезе също, Брук 1-0 за Удинезе. Арсенал също, Реал Мадрид 2-1 за Реал Мадрид, Олимпиакос също, ЦСКА 3-0 за ЦСКА. Мале, мога вярвам ЦСКА в Шампионска лига. Изчакайте за малко. Така, извинявам се, ако тук ме чухте малко по-слабо. Така, ЦСКА победиха Олимпиакос 3-0. Галатасарай загубиха, да, това вече знаете. И датка групите Тотман, Барселона 0-3 за Барселона, Арделент. Панадайкос 1-0 за Арделент, Милан също, Байер Мюнх 1-0 за Милан, Монтпелиер също, Монтепуел, мале, не знам, никакво понятие си нямам как ги четат тея отбори, както да е. Зенит също, Пари Сен Жермен 0-4 за Пари Сен Жермен, истински разгром за Зенит. Шахтьор също, Бате Борисов 2-0 за Шахтьор, 2-1. Мале. Така, първи групата. Ето ги, сега ти видях знака и засетих също кой играе. Кой ни е групата. Така играем също с Парк Рейнджърс следващия епизод. Крис Парк Рейнджърс, Фернандо Торес отбелязва за първия си хетрик за Челси срещу Крис Парк Рейнджърс миналия сезон, какво знаете. Да, някакви новини за Стивен Джерард. Добре, да опитаме с някакви по... Не, това е младежки един. Добре, да опитаме някакви по-леки трансфери, така се каже. Не, не искам Пеперина. Пеперина изобщо нещо, този вратар изобщо не. Не ми харесва. Вандервард, Магия.
Радио Експерта. Това беше епизод 3 на Мастър Лигата. Харесайте Facebook страницата ни, влезте в групата ни. Така че, адьос или чао!